Какво днес ще играем Gangster Vegas и съм в моята рак в момента. И толкова панариска ми вземе бандитката. Остави кутийката! Върви, дай ми я, моля те! Аз си се размених. Само да добре, ама после ако бъде, че ми я няма, ще удра. Дай да си диет карта държа под око. Ще ми помогнеш ли, младежо? Помогни ми да го сваля това. Благодаря. Така ще държа под око. Няма да го затваряш, освен ако не искаш да я откраднеш. Ето давам цял и няма да открадна. Ломбара го няма на повторка. Давай, пращай. Скипър! Къде ти е бандитката? Бандитка? Тук е. Та кучка, баби! Ето, гледай я. Ако ме откраднеш, ще отрепа. Дадох ти я. Искам да гледам. Ако щеш влизай, аз ще седна. Къде остави бандитката и другите карти? Окей, идвай. Се чувствам по-висок от преди. Защото порасна. Да, и така става. Глава отвънка. Тая не може да кара хора. Аз съм и така. Не знам как да стрелям, не мога да стрелям хора. Хора не ми даде да стрелям. Кликам го и не ми даде да стрелям. Не си го кликал. Чек се почна да стрелям. Нами! Така се стреля. Докато не се гърми. Трябва да... Извиняй. Ето така. Как мина през колата. Защото така да са го направили в Gangster Vegas. Това е едно от най... Остави ми я! Да ни излезнем да притрепа. Хора, спирам видеото на пауза за малко. Извинете хора, фиксахме проблема. Сега продължаваме с нашото видео в моята ракла. Студено. Много студено. Ледено. Топо, горещо. Студено. Много лед. Айсбергът. В тази стая, да знаеш.
нещо, което ще намериш. Топо си, близко си, близко си. Студеничко е. Малко нататък. Студено е там, където гледаш. Жокер, по-нагоре. Извинете, пак трябва да се оправям с... Фиксахме проблема. Искам го правя, че играем. Не. Congratulations, kid. You're a rising star on Vegas's most wanted list. Carrot, gun, catch. At least I won't die sober. Nice. Guess you've had to shake cops before. Probably after they found out you were shooting all those rats. What can I say? Boston's finest protect the rights of man and vermin. Nice one, kid. I'll drink to that. Cops aren't what they used to be. This is not going well. Човек е имал 6 минути. Гледай. 19:09. Човек няма по сега да съм виновния пред майка ти. How's it going? So look, you're officially on the lam. Which means, swing by a shop and grab them. Sounds good. Hey, I'm here. What should I get? I don't know, whatever gun shiniest. Nice. All right, I got some. Nice. How about a new ride? Huh? What? All right, I'm pimped out. Need anything? Nah, I'm good. Catch you later. Tell the room is... Тук ли ми е умръчето? Аз съм с пищаките си търси умръчето. Не мога да се катера. Аз съм Джейсън. Между другото, вие гледахте ли видеото на Кристиан Танев с как да стане вип онлайн? Как може, бе, как може? Лесно, не ми говори така, моля те. Ще трябва да бегам по тебе, бе, нещастник. Човек, трябва да съм по-близко до той. Аз спре на пауза и трябва да покажа видеото. Хора, отирахме в шопа и ни излезе подарък. Дано да ни излезе нещо хубаво от него. Трябваше да цъкнеш на него. Ми кликнал човека му, ма не континю. На самия подарък.
Ще намерим кутийката. Ето я, ето я. Едно ключе ми иска. Едно ключе е 8 даймонда. Аз колко имам? 19. То ми даде. Ой, да не ми спане този байк. Аре ти го, толкова съм гнусен. Не ги искам тия гащи. Що после хубав така? Друг път. По-грозен е. This is your draft. Morty, let's get to with the kid. My mind is imploding and the world is on fire. Ooh, this formula is gonna be a hit. Come on. You all right? Wish I could undo that sandwich that I did. Oh, I'm winded. I'll be fast. Without you. No. No. Lie! Don't let the dragon touch your jewel capsule! I can do this all day, little man. Stop chasing me! Leave me alone! Hold up, or I'm taking your lunch money. Stop chasing me! Hey, Muscle. Speaking of illegal... Дани! 19:16. 19:16, виж. Трябва да тръгваш.